Четири месеца след жестокия атентат в Бургас продължават обсъжданията на възможностите бургаската болница да се справи с подобна ситуация. Това бе и поводът за провеждане на симпозиум на тема масов травматизъм, цивилни жертви при терористични атаки. Във форума участие, освен представители на бургаската многопрофилна болница, взе и директорът на една от най-големите израелски болници, доктор Дрор Софер. Според него, лечебното ни заведение няма достатъчно опит да реагира в ситуация, като атентата станал на летище Бургас на 18 юли. С една дума, болницата няма телефон, чрез който да сигнализира на дежурният екип веднага да отреагира на време при подобни ситуации. По време на срещата бяха коментирани още две много важни теми – запасите от кръв, особено важни при евентуални атентати, и другото важно – готовността на нашите медици да реагират и лекуват пострадали от взривна травма.